Освен сълзи, уважаеми зрители, в тази история наистина ще има и много усмивки. Ние не крием, че тя е щастлив край, нали така? Да. Кажи ми сега, как се запознахте с Вики и въобще трудно ли ти беше да направиш това интервю? С Вики се запознахме, т.е. тя ни потърси заедно с нейния приятел чрез предаването. Са гледали така доцент Кастелов и трудно ми беше наистина, когато отидох да заснемем тази история, защото така като седя срещу нея, имаше ги тези моменти от смях в плач, преливащи моменти, на които наистина аз не можех да издържа и не крия, че заедно с нея си поплаках, както и се смях на хубавите моменти. Сега сълзите естествено са предизвикани от спомените на Виктория. Това какво е било преди. Трябва да кажем, че Виктория страдала 10 години от хроничен ювенилен артрит. От това заболяване, точно така, но още веднъж повтарям, че... Да, на колко години е Вики? На 22. На 22 години. И 10 години всъщност от 12... 10 години е ходила с болки по разни други специалисти, така да се уточни от какво точно има нужда тя да се направи за нейното заболяване. Добре, тази седмица, уважаеми зрители, ще ви разкажем цялата история на Виктория в поредица от репортажи и нейни изповеди. Още веднъж ние наистина не крием, че тази история с щастлив край, но мисля, че тук е времето да ви представя и лекарят, който е така върнал усмивката на лицето на Виктория, доцент Румен Кастелов. Здравейте, доцент Кастелов, заповядайте при нас. Благодаря. Всъщност с това гостуване ние откриваме третото издание на нашата рубрика "Пациент номер 1". Доцент Кастелов е началник на клиниката по ортопедия и травматология към Университетска болница Света Ана в София, по-известна като окръжна болница. Интересно ми е с какво тази клиника е по-специална от другите. Може ли да се говори наистина за специалност? Благодаря ви. Силно казано по-специална, но тя има един характер, който мисля, че е отличава от другите. Това е съчетание на двете части на нашата специалност. Ортопедията, представена от колегите, които работеха до обединението на окръжна болница с Института за лечение на чужди граждани. Едната част работеха ортопедия на изключително високо ниво, тези, които бяха в Института за чужди граждани, и друга, която работеха травматология също на високо ниво. Аз съм човек, който от 4 години оглавява тази клиника. Работил съм в Института по ортопедия в Горна баня, а по-голямата част от трудовата ми кариера е преминала в Института Пирогов. В Пирогов сте били, заедно с още колеги от Пирогов ние направихме един конгломерат, който с това е силен, че ортопедията и травматологията са на едно балансирано ниво. Това мисля, че я прави уникална. Действително сте много силен екип и това личи и от тази история, която показваме в момента. Всъщност Виктория разбра и научи за клиниката в Света Ана и доцент Кастелов от нашето предаване. Вие поехте лечението. Сега аз предлагам да видим първата част от нейната изповед. Изповедта на Виктория, пациент номер 1. Бях на 10 годинки някъде. Лятото. Тъкмо с майка решихме да отидем при баба ми в Украйна на гости. И тогава започнаха да ми болят китката, дясната китка, кръчето долу, лявото. Отидохме в Украйна на море с братовчедите и там изтинах много жестоко, защото бяхме на палатки. И оттам се влоших много. Едва се прибрах до България. Започнахме да ходим по лекари. И се оказа, че имам заболяване на ставите. Артрит.
Когато съм лежала в болницата, винаги съм била сама, тъй като родителите ми са от Габрово, работят и в болниците винаги съм била сама, още от малка. От 10 годишна до към 13-14 годишна, почти всяко лято, пролет, рождените ми дни са минавали в болницата. Брат ми ме е носил до тоалетната, не можеш нищо да направиш. Сковаваш цялото тяло ти се сковава. Надеждата винаги умира последна. Винаги имаш надежда. Събуждаш се всеки ден и казваш, това утре няма да го има. Но продължаваш да пиеш хапчета и така. Когато бях малка, имаше моменти, когато докторите казват, в пубертета може всичко да се оправи. Мина пубертета. Нищо не се оправи. Пак същото. Като навърша 21, като спре растежа, всичко ще се оправи и тогава нищо не се оправи. Не искам да звуча отчаяно. Много се влуших, страшно много. Просто аз вече нямах и грам хрущял. Нямах абсолютно никакъв хрущял. Ябълките ми бяха разрушени и аз не можех да ходя. Родителите ми помагаха. Аз тогава вече живеех при моя приятел. Той ми помагаше, обуваше ми панталоните, завръзваше ми обувките. Тогава разбрахме за този Стойчо от предаването Здраве за доцент Кастелов, който прави този нов метод, мини-инвазивен метод, който позволява на пациента да стане след третия ден, даже още на следващия ден от операцията ти можеш да ходиш. Аз не повярвах, наистина не повярвах. Какво ви накара да се просълзите, доцент Кастелов? Професията ми е такава, че ние трябва да... За да можем да работим добре, трябва да сме спокойни. Аз съм се концентрирал върху заболяването, върху проблема на това момиче и за това съм го решил професионално. Ако обърнем внимание повече на емоциите и на сантимента, няма да можем да работим добре. Точно така, прав сте. Но факт е, че на 21 години Виктория може да направи прощапулник. И Виктория проходила без болки и надяваме се, че скоро ще забрави за всичко това, което е преживяла и което ни разказа в... Да, абсолютно така, Мария. Аз бих искала, освен така с историята с Вики, какво правят младите хора, когато, примерно, получат едно ушипяване? Кога трябва да се стигне така до намесата на професионалист, който... На хирург по-скоро. Ушипяването или това е вече крайния... не е заболяване, което е характерно за младата възраст. В случая се стигнало до тежко ушипяване или на медицински език артроза, която е следствие на основното заболяване на ревматоидния артрит. Това е заболяване, което на медицински език се нарича автоимунно. Самия организъм образува белтъци антитела срещу собствените си клетки и това, което медицината може след като го установи, да потиска тези антитела с лекарства, с други методи, за да може организма да функционира нормално. Но когато се установи по-късно и болестта напредне, се стига до такива тежки... Добре, така чуя се как да задам този въпрос, но може кратко да ми отговорите с една дума наистина. Възможно ли тези сълзи, които видяхме в очите на Виктория, това 10-годишно страдание, да беше избегнато по някакъв начин? Да не се стига до тук? Вероятно. Йезуитски отговор, но... Добре, хайде да разкажете малко повече за нейното заболяване и всъщност това, което сте направили вие. За нейното заболяване първо искам да
уточня пред зрителите, че аз съм ортопед-травматолог. Заболяването се лекува от колеги, които имат специалност по ревматология. След установяване на заболяването, което става след преглед и специални кръвни изследвания, се започва лечение, което потиска активността на заболяването. На артрозата, нали така? На заболяването. Да. А артрозата е вследствие на продължително възпаление на ставите, които това възпаление унищожава хрущяла. И тя дойде при мене с две тазобедрени стави без никакъв хрущял. Всъщност, вие лекувате усложнението. Точно така. Аз и моите колеги ортопеди лекуваме това много тежко инвалидизиращо усложнение. Не напразно тя говори, че са я носили. Сега положението се е променило, но лечението при нея и проследяването не трябва да спират. Има ли някаква разлика между деца и възрастни при това заболяване? Както е било, примерно, при Вики от 12 годишна. Принципно при тези вродени автоимунни заболявания прогнозата е по-сериозна, когато заболяването започне по-рано, както е в нейния случай. Да. Когато един възрастен човек заболее и организма е изграден с завършено развитие, и той е и по-силен и по-лесно понася и лечението, докато детския организъм реагира много по-бурно и затова и последствията са по-сериозни. Да, Вики доста време така е потискала болката чрез вкарване в ставите и чрез киселина. Тя доста време е потискала болка. Има лекарства, които поддържат състоянието, но всичко е в рамките на възможното. Това, което ми стана интересно по време на изповедта на Вики, е, че те все пак си имали надежда, като че от само себе си трябва да изчезне това заболяване. Тя казва, мислих си, че като порасна, то ще изчезне, ще отшуми. Това е нормално. Всеки човек се надява, вярва и в чудеса и това го крепи. Ама по-скоро очаквам от вас да чуя нещо друго. Не да казвате, че това е нормално. Не е нормално. Хората трябва да знаят, че трябва наистина да търсят и да търсят начини, защото тези 10 години... Те трябва да търсят начини, но трябва и да вярват. Предизвикват сълзите, нали? Трябва и да вярват, защото независимо, че аз съм хирург, част от лечението е психологическото въздействие върху пациента. Това да му дадеш увереност, той да ти повярва, че проблема ще се преодолее. Защото самото лечение без доверието, без контакта, без вярата на пациента не стига. Добре, какви други усложнения биха могли да се появят при едно такова нелекувано или не добре лекувано състояние като на Вики? Това са усложненията, за които говорим, са инвалидизиращи определено и са много сериозни. Заболяването засяга големите стави, имам предвид колене, тазобедрени стави, лакти, рамене, но също може да се отрази и на сърцето, и на кръвоснабдителната система, на бъбреците, така че блокирането на активността на заболяването е от водещо значение, да. Съществено значение. Госпожа Гюрова ни чака на телефона. Нека да чуем въпроса и ще продължим. Добър ден, госпожо Гюрова. Добър ден. Бих искала да задам въпрос към доцент Кастеланов, ако не се лъжа. Към доцент Кастелов, слушаме ви, да. Значи оперирана съм от предна кръстна връзка и в момента не е някъде около 20-я ден. Нямам проблеми с болки, сила на мускулите, но имам оток, който ми пречи на раздвижването на ставата. Може ли нещо да се направи? То е някъде около 3 см оток. След такава операция оттока, бих казал, е нормален, защото все пак това е интервенция, при която се слага заместител на кръстната връзка, независимо дали е от изкуствена материя или е взето сухожилие от друг мускул на вашето тяло. Това, което е важно, докато започне активната рехабилитация, е поддържането на тонуса на четириглавия мускул на бедрото. Мускула, който стои отпред над капачката. Стягането на мускула, неговата функция подобрява храненето на ставата и по този начин
може да се подобри и състоянието на ставата и оттока. Това нещо в съчетание с лекарства, с физиотерапия. Но това, което можете да правите сама за себе си е тонизиране на мускулатурата. Добре, много изчерпателен отговор. Уважаеми зрители, разговорът ни с доцент Кастелов продължава само след минута. Ако имате въпроси, знаете, може да ги задавате още сега. Днес, уважаеми зрители, доцент Румен Кастелов, началник на клиниката по ортопедия и травматология в болница Света Ана в София, по-популярна като окръжна болница в София. Ние на гости днес с него откриваме третото издание на поредицата ни "Пациент номер 1" с историята на Вики. И сега господин Чолаков ни чака на телефона отново с въпрос към вас, доцент Кастелов. Нека да го чуем. Здравейте! Ало, господин Чолаков, вие сте в ефира. Слушаме ви. Правнучката ми е болна от година и половина от същата болест, която коментираме сега. Обаче има подуване на дясното колянче и на левата ръка, средния пръст, екчето. Господин Чолаков, единствената ми молба към вас е... Ако ме чувате добре, единствената молба към вас е да повторите отново, защото не успяхме да ви чуем много добре. По-ясно, да. Така. Става въпрос за правнучката ми. Сега е на 3 години и половина, от година и половина боледува от тази болест на артрита, недостигащо такова. Аз съм дядото, децата, така говоря. Има заболяване, дясното колянце е потуто, средният пръст на лявата ръка екчето там след кокълчето. И тя продължаваме лекарствата, не спадат ли от очи, не знам какво да продължаваме по-нататък. Сега, господин Чолаков, само за секунда, защото действително връзката е лоша. Успяхме с доцент Кастелов да разберем до някъде въпроса. Колегите са изписали телефона за връзка през седмицата с доцент Кастелов. Запишете си го, още веднъж ще го видите. Аз бих могъл да кажа в тази връзка, че ориентацията трябва да бъде към колеги със специалност по ревматология. Ние, ортопедите, на този етап не би трябвало да имаме участие. И намеса. Добре, господин Вълев включваме сега. Добър ден и на вас, господин Вълев. Слушаме въпроса ви. Имам въпрос към доцент Кастелов. От 2 години съм с серопозитивен ревматоиден артрит с множество оттоци. Преди 1 година бях с пълна блокада. В момента съм на кортикостероиди, на метилпреднизолон. Обаче ми се струва, че след дългокрайната употреба, т.е. дългия период на употреба, ставите ми, по-точно на коленните стави, започнаха силно да болят при движение. Може ли тези кортикостероиди да причинят, например, като остеопороз или разрушаване на хрусталната обвивка в ставите? Разбрахме въпроса, господин Вълев. Да, отговора с една дума е да. Кортикостероидите се отразяват на състоянието на костната плътност. Продължителната употреба води до отслабване на костите. Добре, сега искам да включим и Тони, която всъщност ще зададе и въпрос от нашия Фейсбук. Да, Мария, наша зрителка е писала на Фейсбука ни. Госпожа Величка Кръстева има въпрос към доцент Кастелов. Какво би казал за болките в кръста при сколиоза и за кокълчетата на краката? Сколиозата и кокълчетата на краката, медицинското наименование е халукс валгус, са ортопедични заболявания. Сколиозата представлява изкривяване на гръбначния стълб. Самото изкривяване нарушава баланса между прешлените в гръбначния стълб и води до неравномерно натоварване на тези прешлени. Това износва хрущялните дискове между прешлените и се стига до артроза или до така наречените шипове. Износените дискове предизвикват и дисковата херния, така че сколиозата задължително е в основата на едни болки в кръст. Добре. А що се касае до така наречените кокълчета,
Това е ортопедично заболяване, което в началните стадии би могло да се лекува консервативно с подходящи обувки и подложки, а в напредналите хирургично. Хирургично. Аз ви благодаря. Нашите зрители ще имат възможност отново да задават въпросите си към вас в четвъртък, защото доцент Кастелов отново ще е тук в четвъртък, когато ще говори за най-новите методи за хирургично лечение на артроза или по-популярни като ушипяване или шипове. А заедно с вас през следващите 3 дни ще проследим как продължава историята на Виктория от Габрово.